или като нашия Григор Димитров, след изпълнението на танца си Нели и Тихомир. Браво! Госпожа Сачанова, какво ще кажете? Веднага искам да кажа, че изключително много харесвам, когато се представят не само танци, а когато наистина се представя един такъв артистичен малък етюд. Много ми харесва. Имаше естествено някакви танцови дефекти, но въпреки всичко, за мен е по-важно, истинската стойност на този етюд беше в артистизма и вие бяхте страхотни. Господин Евтимов? Страхотен футуристичен спектакъл, който ни направиха. Много ми хареса синхрона между вас двамата. Аз и преди ви харесах много като двойка. Харесва ми така, че сте избрали много оригинален танц. Просто през цялото време беше много интересно. Много оригинално. Браво! Господин Илиев? И на мен ми харесах. Имаше много шоу, наистина. Тихомире, ти беше невероятен. Направо той се превъплати в тази роля на война и въобще... И двамата, между другото, се превъплатихте в тази си роля. Тихомир имаше много сила, много мъжка сила. Тези поддръжки в началото, които ги направи, ти въобще си подметкаше като перце нея. Точно това, защото беше в характер. И бяхте много силни. Много в характер, много сила. Въобще чудесно. Нали, господин Илиев, с някакъв английски термин можем ли да го характеризираме? Да, и веднага се опитах да намеря синоним. Беше много тенс. Той беше много... Как? Тенс. Много истински. Чудех се каква е българската дума и тук си писах няколко синонима. Истински, мъжка сила, характер. Не знам дали успях. Нещо такова. Супер. Много ви благодаря. И така, уважаеми дами и господа, това бяха Нели и Тихомир.